Здравейте, здравейте отново в видимо и невидимо за забавно развиващи се. Днес е много интересен епизод и аз по този случай съм си облякал тениската наобратно, защото ще си говорим за емоциите и рациото. Човек, като е така емоционално повлиян, не вижда всичко както трябва. В моята тениска се виждат такива бледи чертички от това, което от другата страна. И разбира се, в навски стил ще започна с един мой любим лав. На един перничанин някой се обърнал към него на вие и той му се сопнал. Он ще ми каже кога и аз съм си вие. Това е десира смешно и с извинение, не искам да обида никой от Перник. Здравейте на всички мои приятели там. Но това, което се случва, че много често ние реагираме емоционално на нещата около нас и сега в този епизод вие ще видите до каква степен го правим и как това абсолютно ощетява нашия собствен интерес в много отношения. Хубаво е да погледнем как се е развил човешкия ум през хилядолетията, защото ние сме еволюирали от животните, имаме рептилен мозък, който отговаря за нашите автоматични функции, за автономната нервна система имаме бозайнически мозък, лимбичната нервна система, лимбичната система всъщност, която отговаря за емоциите и имаме така наречен неокортекс, който е най-новия мозък, предния дял на кортекса, който отговаря за рационалната мисъл. И тук искам да се замислите за света, в който живеем. В днешно време има страшно много хора, които умират от какви ли не болести, които са лечими, само защото не си правят редовни прегледи, профилактични прегледи. Има много хора, които дебелеят, примерно в щатите над 35% от хората са обис, свръхдебели, защото ядат всякакви лоши храни. Много хора, много жени забременяват, много хора хващат венерически болести, защото не ползват презерватив. Все неща, които са близо до ума, както се казва, ако ние решим да го използваме, и под ума се има предвид точно тази предна част, преден дял на кортекса, която отговаря за рационалните решения. Затова този епизод е посветен на рационалната мисъл. Ще го разделим на две части по 25-30 минути и ще се опитам да покрия така основните неща, разбира се, за толкова малко време. Можем само да се плъзнем по повърхността, но аз ще ви предложа един доста приятен и изчерпателен, доколкото това е възможно, списък с книги, които са основно книги, писани от университетски професори и изследователи, които анализират човешкия ум и показват какво означава да се мисли рационално и какво означава да се мисли емоционално, как можем да подобрим рационалното си мислене и как можем да сме наясно с опасностите, които нашия ум непрекъснато ни подвежда с различни такива решения, които спестяват енергия, които не са много рационални и не са в наша полза. Така че тези книжки много е важно да знаете, че си отнема известно време човек да свикне с този стил и не е нужно да чете нон-стоп, но ако си постави за цел да ги чете регулярно, примерно по една книга на две седмици или по една книга на месец, дори в рамките на сравнително кратък период от време, примерно за две години, ще може да си изгради много ясна представа за това как работи човешкия ум и да просто да стане образован на тази тема, защото простият факт е, че има тонове изследвания, които показват колко ирационални са хората. И въпреки това, в нашето общество и в нашето образование, ние не отделяме време да образоваме хората на тази тема. И хората си повтарят, т.е. всички ние си повтаряме едни и същи грешки непрекъснато и много често дори не се получаваме от тях. И това е като някаква тера инкогнита, нещо, което въобще не се говори толкова много. Не еволюционна, а по-скоро от гледна точка на психология на развитието, ние имаме, да кажем, 7 нива на развитие според някои теории. Има доста изследвания на тази тема, които го доказват. И рационалното ниво е само четвърто ниво, т.е. над него има и много други нива. Има поне още 3 нива, има трансрационална мисъл, диалектично мислене, мислене системи и така нататък. Но рационалната мисъл е нещо базово, което ни трябва
за да функционираме добре в 21 век. Така че е много важно да се знае, че за да достигне човек до рационално ниво на развитие, трябва да полага усилие, трябва да се научи на определени навици на ума, на определен начин на живот, на определени ценности и нагласи, за да може постепенно да достигне там. Това не се случва бързо, но ако работим по въпроса, можем сравнително лесно да стигнем там и оттам нататък до края на живота си да имаме ползите от нашия ум, от нашата рационална мисъл. Много е важно тук да се знае, че това да си рационален не означава да си умен. Така нареченото IQ е нещо като процесора на компютъра плюс оперативната памет. Тоест, нашето IQ определя, или интелигентността, определя основно колко бързо ние възприемаме и обработваме информация и колко помним. Но IQ-то не гарантира това, че нашия компютър ще има добър софтуер, нито че ще го използваме за смислени задачи. Можем да мислим бързо в грешната посока, например, или да правим виртуозни анализи на базата на грешни презумпции. Например, един нацист може да много добре да пресметне как да убива хора по най-ефективния начин. Тоест, той е много интелигентен, но това не го прави рационален, защото рационалността в някаква степен включва и поставянето на цели в дългосрочен план, т.е. отчитането и на интересите на други хора, етичната гледна точка и така нататък. Формално казано, рационалното мислене е способността да взимаме важни решения, да координираме различни фактори в контекста на това да подобряваме собственото ни благоденствие и качеството ни на живот. Ако човек взима решения, които го саботират в дългосрочен план, не действа рационално. Така че може да се каже, че интелект, IQ-то е част от рационалността. Т.е. ние имаме нужда от някакво базово IQ, за да можем да бъдем рационални. Тя ги развиваме и двете паралелно. IQ-то също се развива, то не е статично. Така че е много важно да изградим добри ментални навици, като критично мислене, поставяне под съмнение на собствените презумпции. Тук ще си говорим за всички тези неща. Много интересно, че има изследвания на обществото и само около 50% от населението притежава способност за рационално мислене. Способност означава не, че тези хора непрекъснато мислят рационално, а означава, че могат, т.е. имат капацитета и поне в някои ситуации мислят рационално. Хората, които още не са достигнали рационално ниво, реагират на света емоционално, нали казахме за трите мозъка, т.е. използват най-вече бозайническия мозък, а не толкова неокортекса. Такива хора обикновено приемат нещата лично, като в този лафа с перничанина, ти му правиш комплимент или се обръщаш, нали, уважително към човека, той се засяга, защото му се натиска някакъв емоционален бутон. Много често при такива хора има едно непрекъснато хранене на егото, или пък приемане на, понеже егото, чувството за идентичност е нестабилно, не е добре изградено, човек се чувства заплашен от света. И това се отразява на нашето възприятие, като ни кара да реагираме лично на нещата, да се засягаме, да се страхуваме, да живеем в такова притеснение от това, което ще стане, което идва, задава се в деня ни. Така че емоциите са нещо чудесно и ние трябва да изграждаме емоционална интелигентност и на това ще посвета един съвсем отделен епизод, но е важно да ги разграничим. Те винаги работят заедно с рационалната мисъл, но е важно да работят двете заедно, а не само емоциите, защото когато реагираме емоционално, ние реагираме много първично на базата на програми, които са били създадени преди примерно 100 000 години или 1 милион години, когато сме били полуживотни. Ще ви дам един пример. Рационалните хора винаги мислят по отношение на целите и задачите и двете са ориентирани към бъдещето и напредъка. Например, сравнение с тези хора, които непрекъснато циклят в миналото, така наречения rumination, или се притесняват за бъдещи събития, така наречения anticipatory anxiety. Рационалният човек мисли за това какво е оптимално, а не пилее време в емоционално разпиляване.
Тук Алан Уотс има много хубава приказка по въпроса. Алан Уотс е човека, който популяризира будизма на Запад, изключителен човек от средата на 20 век, писател и мъдрец. Той казва, когато се събудим в леглото в понеделник сутринта и си помислим за различните задачи и проблеми, с които трябва да се справим този ден, веднага се чувстваме тъжни или тревожни или напрегнати, докато всъщност просто си лежим в леглото. В този смисъл фокусът винаги трябва да е върху решението, а не върху проблема. Моите наблюдения като психолог показват, че много хора прекарват живота си в вайкане, мрънкане, самосъжаление, докато рационалното поведение е да нямаме прекомерна емоционална реакция на проблемите. Те са част от мача, както се казва. Ние трябва да знаем, че те ще дойдат, че ще са там и просто да ги приемем като част от нашето ежедневие и да не им реагираме като края на света. Трябва да можем да оставим емоциите на страна и да направим това, което е необходимо и правилно, независимо от това как се чувстваме по този въпрос. Рационалното мислене е важно поради две причини. И първото е, че то ни помага да вземаме решения, които оптимизират нашето щастие. Ето как става това. Рационалните хора базират становищата си на добра обосновка, или иначе казано на безпристрастно претегляне на наличните доказателства и разглеждане на всички възможни перспективи. Рационалният човек може да прецени силата на аргументите и доказателствата в дадено изявление, преди да вземе едно твърдение за валидно, и базира мнението си на редица различни взаимно съгласувани обосновки. Примерно личния опит, експертно мнение, логика и така нататък, като нито едно от тези неща не се приема безкритично. Рационалният човек още, т.е. винаги иска да знае защо прави нещо. Тук е много тънък момент. Това винаги да задаваме въпроса защо. Какви са причините да правим някакво, да имаме някакво поведение или да вземем някакво решение. Иначе казано, рационалният човек добре разбира мотивацията за всяко свое поведение или за всяко чуждо поведение. Докато емоционално живеещите хора следват принципа на удоволствието или правят каквото им харесва. Това също е една сериозна разлика. Рационалните от друга страна могат да манипулират какво им харесва и да правят каквото е добре за тях в дългосрочен план. Така наречения delayed gratification или отлагане на непосредственото удоволствие. Например, аз много обичах кафе с мляко и захар, но като в един момент разбрах колко е вредно това като комбинация за стомаха, целенасочено си дресирах вкуса да харесвам кафето с овесено мляко и без захар. А когато сме рационални, в този смисъл, ние знаем, че можем да променим вкусовете си, нагласите си и работим по тези неща, без да сме емоционално привързани към тях. Друго важно нещо е, че рационалните хора винаги имат добър план и добра обосновка за действията си. Искат да знаят как е вероятно да се развият нещата. Например, ако отиват на ваканция, къде ще спират, какво ще видят, така нататък. Рационално решение може да бъде също така и съзнателно да се отдадем на непланирано пътуване, където да се губим и да се изненадваме. Но идеята е, че човек добре, когато е рационален, добре пресмята всички ъгли, разглежда плюсовете и минусите при взимането на решение и знае какво иска, какво ще спечели или загуби с дадено действие. Накратко казано, рационалното мислене е от огромно значение при вземането на бизнес, политически, академични или лични решения. Да сме рационални определя наистина качеството на нашия живот. Трябва добре да проучим факторите, въздействащи върху дадена ситуация, да прогнозираме резултатите от възможните курсове на действие, да оценим тези резултати, да ги претеглим един спрямо друг и да се опитаме да направим избор, който да увеличи максимално положителните резултати и да минимизира отрицателните. Например, аз наскоро си купих къща. Този пример е така доста прозаичен и ежедневен, но той е типичен за всеки от нас и ние такива решения взимаме всеки ден, без значение в коя от гореизброените сфери. Но това с къщата на мен ми е приясно и затова ще го дам за пример. Много ми беше така на кантар, защото от една страна съм свикнал да живея в центъра на София, от друга страна обичам да имам двор. Много винаги съм си мечтал да си живея в дворче, да си имам куче или порче, лисица или нещо такова. Да ми е широк апартамента, не като в центъра малки апартаменти, защото големите са по
половин милион евро. И трябваше да взема решение дали да си инвестирам парите в апартамент в центъра, който е малък, мръсно е в центъра, особено зимата, горят въглища и така нататък, шумно е, и същевременно дали да избера къщата, като тук трябва да кажа, че аз не обичам да шофирам и това е компромис, че ако си купя къща около София, дори да не е много далече, аз ще трябва да ще се налага да шофирам. И тук аз трябваше да прецени, да претегля не малко фактори, като се абстрахирам емоционално от привързаността ми към конкретен фактор. Нали, тези фактори са дали е да на открито, нали, това е плюс размера, качеството на самата сграда или в случая на къщата или апартамента, това дали има градина или няма самата къща, дистанцията, шофирането, което споменах, цената, обкръжението също е важно, съседите. Трябваше да помисля в перспектива каква е вероятността да имам деца, примерно и семейство, защото това би било фактор. И също така дали мога да си я позволя кеш или трябва да изтегля кредит. Така че е много важно да човек да може да ги претегли всички фактори, без да има предпочитание към даден фактор, който да му повлияе, след това да си скубе косата. И тук има един много интересен експеримент, който показва, че ние много често можем да бъдем манипулирани и мислим ирационално в взимането си на решения. Да кажем, ако някой, ако трябва да вземем примера с къщата, имаме три опции с три къщи, да кажем. Едната или да кажем един апартамент и две къщи, които са т.е. сходни, но едната има нужда от ремонт, другата няма нужда от ремонт. И това, което се случва е, че ако ние трябва да изберем едно от трите, нашия мозък, понеже му е по-лесно и си спестява енергия по този начин, избира двете, които са най-сходни, в случая двете сходни къщи, където едната има нужда от ремонт, другата няма нужда от ремонт, и ги сравнява тях, като игнорира третата опция и не я вкарва адекватно в анализа, което може да бъде много подвеждащо и да ни изиграе много лоша шега в един момент. Така че много е важно, когато сме рационални, ние да ги отчитаме тези неща и да можем да правим балансиран, адекватен анализ на ситуацията, а не или емоционално да подхождаме, или автоматично, като в този случай показах, автоматичното функциониране на мозъка винаги се стреми да вземе най-лесното решение, да минимизира усилията, и за това ще си говорим по-нататък. Ще ви дам още един пример за рационално, спрямо емоционално взимане на решение. Сега е много модерно да бъдем зелени, да защитаваме екодвижението, така да имаме природосъобразно съществуване. И много хора се привързват към тази идея и започват да я защитават на всяка цена и да взимат решения на базата на емоционални фактори, без да могат рационално да балансират за и против. И да кажем конкретно с един пример, някои казват, ето, трябва да се пазарува от локално земеделие, плодове, зеленчуци, продукти, които са направени локално. Чували сте го този аргумент, вероятно, защото, нали, техният аргумент е, защото нещата, които се произвеждат далече, те трябва да се доставят до тук, това произвежда вредни емисии от транспорт, и също така обикновено такива стоки са с повече консерванти, защото трябва да се съхранят по-дълго, докато нещата, които са произведени, които си купим от някой фармърс маркет, примерно тук в съседното село или някъде из града, обикновено са по-пресни продукти. Друг аргумент е, че така подкрепяме местната икономика. И това на много хора им натиска емоционален бутон, този бутон на зелената съвест, на екоориентацията, и се хвърлят на идеята, което понякога всъщност е грешния избор, защото при рационален анализ може да се окаже, както показват някои изследвания, че местното не винаги означава по-малко замърсяване. Това често всъщност не е така. Има статии, които анализират този проблем, и в някои ситуации, да кажем, ако трябва ние да шофираме, за да стигнем до фармърс маркета, ако той не е близо до вкъщи, емисиите, които ние ще създадем чрез шофирането, също трябва да се вкарат в уравнението.
Друг фактор е, че малките стопанства обикновено нямат добра регулация и контрол на качеството и там може да има много по-тежки замърсявания, както беше в случая с малките биоферми за мляко в Калифорния, където бяха на няколко пъти бяха натровили, измеряха доста хора от салмонела, докато масово произвежданите продукти, в случая млякото, имат строги критерии за качество и такова нещо, такова нещо е много по-малко вероятно да се случи. С други думи, локалното производство не е задължително да е по-качествено. То може да е така в повечето случаи, но не винаги и ние трябва всеки път от случай до случай да си направим рационален анализ, да ги балансираме тези фактори, да видим дали всъщност е така или не е така. Така че има много фактори, които се отразяват на един такъв анализ. Дори това, че примерно нещо, което се прави в, да кажем, в България и е локално, в Гърция може да се прави много по-добре, да кажем, защото почвата там е по-добра или защото климата е по-подходящ за това конкретно нещо, така че то ще има повече полезни съставки за нас. Така че рационалното мислене е важно и е нещо, което се изгражда като навик и е нещо, което ние всеки ден трябва да си припомняме един вид, че трябва да го правим, защото е много лесно да се плъзнем по механичното съществуване, както сме говорили в други епизоди. Повечето хора живеят абсолютно механично. Така че, за да бъде рационален човек, трябва на първо място да бъде съзнателен, защото рационалното мислене е съзнателното мислене. Докато автоматичното мислене е по-скоро това мислене базирано на еволюционните програми и на емоциите. И за това ще си говорим отделно за двете системи на човешки ум. Ще стигнем и до там. Исках да кажа още малко за ирационалното или емоционалното възприемане на нещата. Какви са закономерностите там. Ирационалният човек често е привързан към мнението си. Както казахме, такива хора обикновено нямат добре изградена идентичност, защото в човешкото развитие, развитието на мисленето върви паралелно с развитието на нашата идентичност. И когато ние нямаме добре развита идентичност, ние непрекъснато се стремим да си нахраним егото, за да си създадем илюзията, че нас не има и че не сме застрашени от света и това ни прави егоисти или ограничени в нашето възприятие. Така че много често и рационалните хора са привързани към мнението си, не допускат и не разглеждат други опции и гледни точки, не анализират безпристрастно наличните доказателства спрямо всяка възможна опция, а използват неща като confirmation bias. Това е предразсъдък на мозъка да забелязва единствено доводите или доказателствата, които подкрепят мнението му, игнорирайки тези, които му противоречат. И тук се сещам за два много смешни примера. Като правих една презентация в един формат Fuck Up Nights, за който сме говорили в предишно предаване, използвах просто да илюстрирам силата на очакванията и много смешен такъв балкански лав. Гледам пише жени, влизам токенев. И след това, по време на въпросите, една жена, и то сравнително млада жена, каза: ама вие как така, моля ви се, поставяте всички жени под общ знаменател? Не ви ли е неудобно така да ги обиждате? И аз бях леко втрещен, защото въобще не съм искал да обидя никой. То е ясно, че това е сатиричен хумор. Но ето как човек му се натиска един емоционален бутон. Тази жена най-вероятно се занимава с някаква феминистка дейност или защита на жените. Или по някакъв начин имала опитност, която я накарала да бъде свръхчувствителна на тази тема. И благодарение на това, ето на нея се случва един такъв момент на ирационалност, на емоционално реагиране. Просто защото и се натиска този емоционален бутон. Колкото по-развити и по-рационални ставаме, толкова по-малка е вероятността да ни се натискат такива емоционални бутони. Имах подобен случай с едно есе, което публикувах преди години в списание Жената днес. То се казва Жената – начин на употреба. Там една феминистка ми писа в Фейсбук: как може и вие сте такъв сексист? Още от заглавието упредметявате жената. И аз пак се хвана за главата, защото това е сатира. Нали, сатиричното заглавие иска да покаже точно това, че упредметяването не е добро. Но пак натискане на емоционален бутон, пак емоционална реакция
и липса на каквато и да е рационалност и на разглеждане на другата, нали, на самия текст. В текста аз защитавам жените, че те трябва да са нещо повече от детородно оборудване и домакински уреди и така нататък. Така че живот е пълен с такива примери. И в този смисъл да си рационален означава да се абстрахираш от собственици емоционални пристрастия, от своите вкусове. Това включва хипотетично мислене, което изисква дистанциране от реалността, като в този случай с сатиричното. Когато нещо е сатирично, то е високо абстрактно. Не трябва да се приеме буквално, как директно дума по дума, а трябва човек да може да мисли рационално и абстрактно, за да разбере смешката. И аз се сещам тук и за такива примери има за хора, които съвсем буквално възприемат нещата. И примерно, ако някой дойде при мен и ми каже, бай Ване, и ми даде конкретна задача и ме накара да пресметна нещо, примерно, да събера. И ми каже, бай Ване, ако ти днес си опънал 5 кози сутринта, 8 след обеда, а вечерта си надупил дори коча, с колко кози си имал секс този ден? Аз трябва да мога да се абстрахирам от това, че не съм зоофил. И трябва да мога да мисля абстрактно в контекста на задачата, а не да приемам лично това, че човека ме слага в контекста с козите. Така че е много важно да обръщам внимание на тези неща и да работим системно. Има си техники за това как човек да израства ментално и как да добие, как да развие своята рационалност. И тук в последните няколко минути ще спомена някои от тези книги, които разглеждат различни позиции. Някои, примерно, отричат съществуването на Бог, като на книгите на Ричард Докинс, който е биолог. Други, като Амит Госвами, използват, който е квантов физик, използват научни аргументи за да обосноват съществуването на Бог. Стивън Пинкър е страхотен автор, професор, харвардски професор по лингвистика и когнитивна психология. Идеята е, че когато човек чете такива книги, от една страна се изгражда рационалния начин на мислене, защото се потопява в такава среда на рационални мислители, защото в тези книги, ето тази особено добра, Mistakes Were Made, But Not By Me, тя показва как реагираме емоционално и рационализираме поведението си много, много често. Но идеята е, че когато четем тези книги на професори, които са възможно най-добрите в рационалното мислене, които използват добре обосновани аргументи, които се абстрахират от своите пристрастия и емоции, това по някакъв начин ни потапя в такава среда и ни прави самите нас рационални. Плюс това в тези книги ще научите много техники за това как да мислите рационално и да бъдете по-развити. За финал ще ви дам една задачка, която ще я сложа в коментар отдолу. Тя, разбира се, не е гаранция за рационално мислене и тя отчита само някои от факторите за рационално мислене, но можете да тествате силата на своя ум. Ако вие имате добре развито рационално мислене на 100%, трябва да можете да решите в рамките на половин час, 30-40 минути, примерно. Като моя съвет е, не бързайте, и използвайте съветите от това предаване, от този епизод, който ви дадох. Планирайте добре, структурирайте си нещата и действайте системно, като най-важното е да прочетете много внимателно условието. Рационалният човек, както е казал Айнщайн, отделя 90% от времето на обмисленето на проблема и 10% на решението. Защото когато човек бърза, подхожда много повече емоционално или бързайки да стигне до някакво решение, което е също някаква форма на емоция, не искаме по-бързо да решим проблема, е склонен да направи доста грешки. Задачката е много забавна, става въпрос за петима души, които живеят в пет къщи и всеки от тях има едно любимо питие, цигари, които пуши, също така има животно и живее в различен цвят къща. Така че вашата задача е да откриете кой има рибката. Като също така задачката е готина, защото тя задейства някакви стереотипи от сорта. Примерно някой, да кажем,
на националности пият водка, други пият бира, докато тук те неща са умешани, така че човек трябва да се абстрахира от това. Така че успех, бъдете структурирани и другия път в следващия епизод аз ще ви направя анализ на тази задачка и ще продължим с втората част на нашия, на нашата дискусия за рационалността и с още няколко важни неща за това как функционира човешкия ум. До скоро!